шивали едно с друго. Панери. Ку-ку! И какво дели, бе? Що? Какво е правил? Тя ви си жена ми. Бъде това момиче, бе. Тя ви си жена ми. Лю. Лю? Катен дето. Лю скаде. Лю. Голям. Какво прави за Шефи са. Хубаво ли е, деди? Хубаво ли ма? Хубаво ли е, деди? Много интересно, като се отвори с ти. Да. Мамо, бебе. Абе, мамо, Мамо, ти от време на време бибитни там на това. Аде га? Ей! Това вика Леле Крис. Ще бъди си ти, маймунке. Ти се виждаш ти даже. Я ви дади снима. Обърни се към деди. Ще си имам тънки. Ти сериозно. Пак има нещо в устата. Да си здраво са всички. Мамо, какво си имаш? Грозе. Даже на големите всъщност се е почнала да се по-късва. Абе, мама ще ги редуваме, бе, няма да се слагат на друг клон. Къде? То няма и къде. Казвам те! Ай те го бе, мамо, бе! Бати? Затвори ли вратата, бабата няма комари? Да. Бати, виж как Събуй се къде? Бабче имах за тази блузка да ти е хладни. Марти, здравей, деди. Ти се обуй за... Не гледа ли комет? Мамо, не е сама. Ще ни дай люшкаш малко? Това неговото столче, да го е правил. Мамо, да нали аз се люшкам. Опа! Марти, пибиткай дай. Пибиткай. Опа, от време на време. Ма чай да Бати, много съм... Какво сега? Деди да хване косата да го коси малко. Бати, много съм доволна. Защото бях стане още по... то трябва да се коси непрекъснато, защото... Апа, леко баба ще падне. Веч, пада. Марти, не засилвай толкова много. Е, така е горе. Така. Няма чаша там, мам. Ама чаша?